Равенство между отборите на Етер и Локомотив София. Защо обаче Етер не успя да задържи своя аванс, който натрупа през първата част? Ще разберем от наставника на домакините. Господин Петров, прекрасно първо полувреме за вашия отбор. Какво се обърка през второто? Дежавю за пореден кръг. Много добре първото полувреме и второто в първите 15 минути на второто полувреме допускаме гол. На полувремето, това, което говорихме, акцентирах точно върху това. Бях убеден, че Франца ще влезе на полувремето и така ще опита да изострят играта. Говорихме, но явно си е до, как да кажа, до можене. Но аз като цяло, особено от играта през първото полувреме, няма как да съм недоволен. Мисля, че играхме добре, имахме ситуации поне още един гол да отбележим. И така, честно казано, съжалявам. Не идва ли много закъсняло това добро представяне на вашия отбор? Аз не мисля, че предишните матч, като изключим първото по време с БР, не мисля, че сме играли слабо или че някой отбор ни е надиграл. Но анализите ще ги правим, когато свърши сезона. Така, целта ни е последните матчове да играят почти всички, които не са играли. Затова пускаме и млади момчета, за да изградим общо взето отбор за до година. Имахме и преди разговори с ръководството, така че общо взето имаме начертан план, който се надявам да го изпълним. Изпреварвате следващия ми въпрос. Проведели ли са се такива разговори за бъдещето на Етър, за вашето оставане в клуба и всичко, което предстои за тима? Да, още не е сега. Преди няколко седмици имахме такива разговори. Мисля, че, пак казвам, имаме начертан план, който се надявам да се осъществи и така да успеем да сглобим един боеспособен отбор за втора лига за до година. Давахте шанс днес на пълен дебютант, юноша на вашия клуб, 17-годишен футболист. Мнението и за представянето му? Аз мисля, че играл много добре, момчето. Даже на полувремето, когато казах, че го сменям и отбора го аплодираха и го поздравиха, за мен игра много добре. Просто реших да го сменя, защото чисто физически мислех, че ще отпадне точно в началните минути на второто полувреме и предполагах с включването на Франца, че ще търсят точно по този фланг да се опитат да не създадат проблеми. А и общо взето исках най-вече да го предпазя него, за да може да запомни дебюта си с една добра игра и с едно добро представяне, добър резултат. Тончо, използвам възможността да го поздравя, той за нас е Тончо и вчера навърши 17 години, така че мисля, че един много добър подарък си му направихме за рождения ден. От друга страна ме е яд, защото имах в плановете си да пусна и Йоан беше на пеките, него да го пусна. Той е батко, той е 26-та, така че, но предвид червения картон ми объркаха плановете за края на матча. Предстоят още няколко двобоя, да очакваме ли още млади футболисти? Със сигурност искам да покажа на всички, че които заслужават, които покажат в мачовете на втори отбор, в мачовете в школата, че ще получат възможност да играят. И пак казвам, ние го правим с някаква цел, имаме някаква идея в глад си, просто искаме да ги видим в игрова обстановка. Аз мисля, че всички мачове до края ние ще се опитваме да играем, както днес играем за най-вече за честта на клуба. Благодаря, успех! Винаги е удоволствие да се говори с теб за футбол.